Адреса, на който се намира нашия основен офис, първият офис е улица Напредък номер 7. Така известната Шекер махала. Започнахме от малък офис. Бяхме едва 4 човека. И тъй като стартирахме с дейност, която е насочена основно към маргинализирани групи, по-лесно ще се запомняш всъщност името на организацията с адреса, на който те трябва да дойдат и да потърсят помощ и подкрепа. Нашата идея беше да обединим опита на пловдивските експерти. Да направим нещо, което да бъде хубаво, да предлага на качество услуги, каквито вярваме, че трябва да бъдат услугите. Винаги сме били водени от идеята, че трябва да бъде оказана комплексна подкрепа. С времето дойде идеята за важността да съществува интегриран комплекс за социални услуги, защото е изключително важно гражданите на Пловдив да имат възможност да ползват много разнообразна помощ на едно и също място. 3, 2, 1, Намираме се в бившия дом за деца Рада Киркович. Това е всъщност първото сиропиталище в царство България и към настоящия момент това е първият закрит дом в Пловдив. Тук, където сме в момента, са 3 социални услуги. Единият център за хора с увреждания, другият център е за социална рехабилитация и интеграция, където се работи с деца и семейства. Работя в социалната услуга Цесари Рада Киркович от първия ден, в който услугата беше делегирана за управление на Сдружение Консултантско бюро Напредък 7. И това, което заварих в първия си работен ден, беше доста стряскащо. Виждаш изоставена сграда, изоставено помещение, в което се търкалят тръни. Трябваше да организираме процеса да започне буквално на деня след това. Първите бюра бяха дарения от някой, който затваря офиси. Наложи се с усилията на екипа Да го преобразим стая по стая. да дадем нов смисъл на понятието дом. Целим семейен уют, топлота, спокойствие и най-вече да се избяга от администрацията, от усещането за институция. Бившия офис на директора на стария дом в момента е къща на занятите и солна стая за халотерапия. Това е старата кинозала на дома. В момента сме направили приятна зона с поне 4 или 5 отделни къта, в които могат да се ползват от лицата с увреждания. Бившия офис на счетоводителя в дома в момента е сензорна зала и зала за работа на психолога. Създадохме кухня на доброто. Всички тези специалисти, като започнем от подаващи медицинска подкрепа, социални работници, психолози, терапевти, фамилни терапевти, обучители, всичко това е на едно място и всъщност много лесно може да има достъп до такива услуги. Докато децата имат нужда да получават подкрепа, те я получават при нас. В момента, в който навършат 18 години, при нас има център, в който могат да преминат плавно от своето детство и юношество в по-здрава възраст и отново да продължат да получават подкрепа. Услугите, които се ползват в центъра, са напълно безплатни. Наборът от услуги е изключително широк и затова много хора с различни проблеми могат да ни търсят. Ние всъщност осигуряваме и мобилни екипи, които достигат до отделните населени места. Разширяваме дейността на нашия център за обществена подкрепа съвместно с община Пловдив и ни предстои да разкрием така наречената бяла къща, като целта и основният фокус ще бъде работа с жертви на домашно насилие. И това е място, където хората претърпели домашно насилие или някакъв друг вид насилие да получат помощ и подкрепа.
Това, което тук се случи наистина в този комплекс е много ценно. Услугите стават все по-разпознаваеми, все по-търсени, защото те са иновативни. Партньорството. Това е всъщност тайната на добрата социална услуга и на добрата социална работа. Функционираме заедно. Община, партнираща се организация, другите институции, от които зависи насочването и работата с тези хора, да дойдат при нас и да ни намерят. Това е лична мисия, да подкрепим семействата, да бъдем хората, от които те имат нужда в това да ги направим абсолютно самостоятелни. Всяка малка стъпка за тях е голям напредък. Удовлетворяващо усещане, че си част от толкова много съдби, деца, семейства, хора с увреждания и по някакъв начин си даваш сметка, че си част от промяната в неговия живот. Утре идваме. Усмивка! С усмивка.